Плажни чадъри зареждат смартфони и таблети. От новата за България екстра вече се възползват туристите във Варна. Съвсем скоро у нас ще заработят още соларни зарядни. Какви ще бъдат те и къде ще се намират, провери Марина Малашева. Варненските летовници, които държат батерията на телефона им да е заредена 100%, вече могат да спят спокойно. На няколко от плажните чадъри са инсталирани 10 ватови соларни панели. Перфектно. Както пише там, дъра бъра под чадъра, екстра. Е много приятно да го има като възможност. С безплатния ток могат да се зареждат едновременно до две устройства. И от плажа в града. Съвсем скоро ще можем да зареждаме лаптопите и мобилните си телефони и от пейките. Крум Панчев е един от архитектите, работили над проекта. Фотоволтаичните панели се намират във вътрешността на самата пейка. Пейката има един главен елемент, който ние сме нарекли пчела на пита. И той е формата на шестоъгълник, който всъщност е ядрото на пейката. В него всъщност са всичките технологии. Освен с класически контакти, смарт-пейките ще бъдат оборудвани и с напълно нова технологична екстра. Тя ще е бонус за всички, които са останали не само без батерия, но и беззарядно. Бежично зареждане. Когато поставим телефона си върху тази плочка, когато той поддържа това бежично зареждане, той директно започва да зарежда без кабел. Така наречените умни пейки ще бъдат монтирани първо в новостроящия се научно-технологичен парк в София. Идеята беше да имаме пейки, които да могат да съвместяват двете функции. Да можеш да седнеш и да си починеш и да се наслаждаваш на околната среда и също така да можеш да си заредиш мобилното устройство. Най-рано соларните пейки ще се впишат в пейзажа на градските паркове до година.